Здравейте, дами и господа, аз съм Алекси10 и днес отново сме в Майнкрафт и ще започнем, както виждате, нова поредица. Ще я кръстим Майнкрафт. Опс. Силвър. Така, създаваме света. И да видим какво ще се падне. Все пак. Вау! До село. Хора, ако това не е късмет, какво е станало с селяните тука? Какво? Помощ! Не, сериозно, хора, кое е станало, бе? Гледайте някакво бахти якото село и то тука зомбитата са изяли хората. Защо има малки джампер? Защо? Защо е автоджампа? Вау! Пак сме до село все пак. Въпреки, че е малко тъпо, че всички селяни са рип. Или по-точно зомбита. Но сериозно, какво се е случило? Бък? Вау! Знаете ли, хора, като се замисля, май не искам да знам какво се случва от тук. Да. Какво по дяволите правя? И пак. Вау! Дългото игране на Майнкрафт имало ефект. Да не повярваш. Така. Ето толкова пръчки мисля, че ще стигнат. Но, щом няма селяни, няма лошо. Нали? Или може би има. Не се знае. Да, пак. Да, определено съм забравил как се играе Майнкрафт. Което като знае на вас някога случвало ли ви се така да не играете дълго време Майнкрафт и изведнъж просто бум, да не можете да направите 5 крачки, без да направите пълната простотия. Ако не сте, рано или късно ще стане. Така. До момента много добре върви. И в началото, като ни пусна по-точно, си казах какъв късмет. Май не е много голям късмета. Защото видяхте сами зомбита, мазалото. И сега един меч не остана. Така. И да влезаме в селото. Да го направим иначе. Посадим първо дървата.
дърветата. Там флеш. Хубаво село не било, предполагам. Виждате ли къде има сит? Моркови ми трябват. До някъде е късмет, до някъде не е, защото... Да, зомбита. Ама, тия къщи нямат врати. Вау, нещо чудно, че зомбитата са изяли мозъците на селяните. Което е така явно. Да продължим. Сигурно в момента си мислите, вау, бране на воркове. Но, да. Знаете ли какво? Ето тук ще влезем да майнваме. Точно така. Ще майнваме. Защо? За да намерим руди, очевидно. Всякакви нови съкровища. Не, че има други съкровища, освен руди в тази игра. Извинете, че постоянно шмъркам, но съм болен. И то много болен. Не много, обаче всички сте били болни и знаете, че много гадно болен. Така че сам и пайваме все още. Не знам какво направим и ме идва просто. Най-скучното възможно нещо, предполагам. До някъде. Чакай, щях да пропусна рудата. И тогава не знам. Но се заблех, така че... Не. Колко иран събрах? 4. Пак е нещо. Четири е хубаво количество. Като за начало може би да е много добро количество. Не съм сигурен. И да, преди, ако влезете в канала, по-точно ако влезете в канала ми, може да видите, че съм направил някакво клипче, но това клипче съжалявам, че няма втори епизод, трети епизод, така нататък, обаче света се прецака. И да, не успях да продължа поредицата. Един епизод поредица, най-дългата поредица на света. Forever. Очевидно, ама такъв е живота. И продължаваме да копаем с кирката. Да.
И сега. Сериозно. Още въглища. Но, въглища. Кола си е кол. Никой не го оставя. И знаете ли? Усещам, че клипа започна леко да затъпява. Да, усещам. Затова аз ще ви кажа ще ви кажа чао.